Ето моите причини да активирам плюс моби на домашния си телефон. Получавам възможността да говоря свободно с всички в мобилната мрежа на Viva.com. Получавам най-добрите цени за разговори към всички мобилни мрежи в страната. Моите приятели имат възможността да ме търсят на фиксиран или на мобилния ми номер, в зависимост от това, кое е по-изгодно за тях. Ако съм бизнес клиент, плюс моби става част от моята бизнес група и струва само едно левче на месец.